А ти, ако беше се родил като слон, още от първия си ден щеше да бъдеш заобиколен от огромно семейство, което никога не те оставя сам. Всеки ден щеше да бъде урок по оцеляване. Да намираш вода, да следваш стадото и да се пазиш в дивата природа. Понякога светът щеше да изглежда огромен и страшен, особено когато останеш сам в тъмнината. Но с времето щеше да откриеш колко силен можеш да станеш. Не само за себе си, а за да защитаваш другите. Щеше да преминаваш през суша, дълги пътища и трудни изпитания заедно с стадото си. Защото при слоновете семейството е всичко. И един ден, вече пораснал, ти самият щеше да водиш останалите напред. Животът ти щеше да бъде спокоен, величествен и изпълнен със сила. Но когато хората се появят, всичко започва да се променя. И тогава разбираш, че да бъдеш слон не е просто различен живот, а напълно различен свят.